Във втората глава на Битие се разкриват по-подробни сведения за сътворението на човека и началото на живота в Едемската градина. Бог завършва делото на сътворението за 6 дни и на 7-я ден си почива, благославяйки и освещавайки този ден като събота, символ на почивка и святост. След това Господ Бог оформя човека от пръста на земята и вдъхва в ноздрите му дъха на живот, превръщайки го в жива душа, уникално същество с разум и воля. Господ насажда градина в Едем, където поставя човека, за да я обработва и пази, осигурявайки му изобилие и красота. В средата на градината се намират две специални дървета – дървото на живота и дървото за познаване на доброто и злото. Бог дава ясна заповед на човека да не яде от дървото за познаване на доброто и злото, защото в деня, когато яде от него, ще умре. След това Господ осъзнава, че не е добре човекът да бъде сам и създава помощник, първо животните, които Адам именува, но за него не се намира подходящ помощник. Тогава Бог усипява Адам, взема едно от ребрата му и създава жената, която Адам нарича жена, защото е взета от него. Така се полага основата на брака и човешкото съжителство, създавайки първата човешка общност.